Колеги, разбира се, повода за изварената пресконференция е пресконференцията на госпожа Нинова и БСП в това, че тя ни обвинява, че едва ли не ние се опитваме да уроним нейния престиж и че ще бъдем дадени с колегите под съд и всички, които са накърнявали нейното име. Искам много дебело да подчертая, защото госпожа Нинова вече като вече три пъти сигурно дава пресконференция за това, че тя няма нищо общо с този проект. Искам да подчертая, че ние никога не сме коментирали за това дали тя е виновна или не. Ние сме казали единствено и само това, че тя е участвала в кабинета, в който проекта се е бил реализирал. Изобщо не ни притеснява факта, че тя ще ни дава под съд. Нейно, разбира се, право е, но наше право е, ние сме си изпълнили конституционния дълг с колегите да сезираме прокуратурата. Както сега, така и всъщност преди 7 години, във връзка с един проект, който твърдиме, че той е в ущърб на държавата и на българския данъкоплатец. Прави много силно впечатление обаче, че госпожа Нинова, занимавайки се с своето лично аз, за това да обяснява как тя няма нищо общо с този проект, всъщност БСП и в частност тя нито един път, подчертавам, не коментира проекта. Според нея този проект е ли е бил полезен за държавата? Има ли източване на средства от държавния бюджет? Има ли смисъл държавата да инвестира 1 милиард в 80 мегавата? До този момент тя се занимава единствено и само със себе си. И тук е най-важно да разграничиме кога и къде БСП носи отговорност. Това е начин на мислене. И ще ви дам няколко примера. Независимо дали ние, какво, независимо от всичко и това, което ние говорим, в крайна сметка, колкото и искат да избягат от тези теми, те не могат да избягат, защото те са участвали в взимането на тези грешни в ущърб на държавата решения. И тук е много голям въпрос, и госпожа Нинова наистина е хубаво да отговори на тях. Кога БСП носи отговорност? Когато, ще ви дам един пример. Ето, когато беше кабинета на Орешарски, той беше експертен в едни големи кавички. Тогава ли носи отговорност БСП? За рухването на банката КТБ, те също пак не носиха отговорност. Когато България бяха спряни европейските средства по времето на кабинета Станишев, пак нямах отговорност БСП. Нямах отговорност нито за проекта Белене, за провала на този проект. Нямах отговорност нито явно и за този проект Цанков камък. И тук е много важно те да отговоря на този въпрос. Кога БСП носи отговорност? Защото в нещо време, когато Борисов е премиер, когато кабинета на Борисов е в управление, за всяко нещо, както и вие, така и обществото търси отговорност от него. И много е важно тези хора да разберат, че в крайна сметка, когато са носили отговорност, трябва да си поемат тази отговорност, когато не са взимали правилните решения. И наистина госпожа Нинова, вместо да се занимава толкова със себе си, по-добре да беше излязла и да каже: да, аз намирам, че ако този проект е нерентабилен за държавата, има грешни решения, в ущърб са на държавния бюджет, то тогава всички виновници нека да си поемат отговорност. И не случайно вие няколко пъти ни питахте, когато внасяхме с колегите сигнала, конкретно визираме ли някой личност, някой човек. Не случайно ние тогава казахме, че всъщност сигнала е към всеки един, който е имал отношение към този проект, който е довел до този голям ущърб на държавата, на българския данъкоплатец. И нито един път госпожа Нинова не каза нищо по тази тема, което е начин всъщност и на тяхното мислене, на тяхното усещане за това, когато управляваш, по какъв начин после да се скриеш от отговорност.